Hey yo, M3 Records. Hey yo, let's go. Коколе, аз съм в тази игра вече поредна година. Групата ми беше от цяла дозина, докато някой не замина. След това някои от нас се разпаднаха и други в групата попаднаха. Затова римите в главата сега споделям с вас. След работа се прибирам у нас и рецитирам тези рими за вас. Да, Коколе, ти кажи ми какво стана и какво правиш ти. Верно, че и ти имаше мечти, още помня, че след мен ги сподели. Но после някой се пробва да ме изиграе, а накрая се оказа, че не може да играе. А сега какво се случва с мен? От глупости съм изумен. Така наречените приятели са ти най-близките предатели. Но твърдо заявявам, че не ме ебе. Аз съм дете на 90-те. I don't give a fuck and everybody know that. Средния ми пръст остава официален жест за всички комплексари и кифли, хейтери, интриганти, всякакви други ниши твари. Аз я вярвам и продължаваме в тази игра, но все още се случват разни неща. А сега съм зад микрофона и съм натиснал старт бутона. Животът те изправя пред много неща, но всеки си има своята съдба. Не всеки се осмелява границата да прекрачи, нещо в този свят да значи. Затова сме недооценени или просто подценени. Даже кръвта леври в нашите вени пак ни води към проблеми, кварталните гамени. През последното изминало време просто спира да ми дреме. Или си с мен, или не си, но ако си, то ще си проличи. Лоялност и респект допринася точния ефект. Но ако ти липсва едно от двете, не очаквай да ти подаря цвете. Ето ме сега, ето ме в тази тъмнина. Вече очакваш нещо да ти причиня, а говориш ли ми още за гърба? Май не си наясно, че ще я разбера. И трудностите в живота мисля да предизвикам с следващата нота. Брутална и жестока, полука се взема само от урока. Води ме в правилна посока. Лошите момчета в студиото създават дискотека и записват за утеха. А къде е успеха? В сърцето за успеха. Гарата вдигам и със себе си се сливам. Права лирика те проваля, запази самообладание. Не съм тук за да изпълня твоето желание, просто послание, изискващо мълчание. Не съм съпричастен на отчаяние.